как се самочувствието му по майка. No. She's not here anymore yet. Да. Oui. Mets-toi à côté de moi parce que... Voilà, bah oui, oui. Vous avez lu en original alors. C'est impressionnant. Ça, n'est-ce pas? Oui, je t'ai écrit dans le... Oui, je sais, mais tu sais, j'oublie. Hein. Je viens de me réveiller. Alors, non, dans la production, j'ai mis le nom. oui. Oui, je sais pas, les Bulgares comprennent mieux le français ou l'anglais? Je crois qu'ils comprennent mieux l'anglais. Ah bon? Ah non, je sais bien, vous, mais... Ah bon? Je pensais que dans le monde, maintenant, les gens parlent plutôt l'anglais, le français, malheureusement. Malheureusement, c'est vous qui le dites. Добър ден! Здравейте, колеги! Здравейте, колеги! Така ли се казва здравейте, а не добър ден? Добър ден! Здравейте, колеги! Христос воскресе първо на всички да кажем. Да ви пожелаем, да си пожелаем да бъдете здрави, щастливи, все така успешни за всички колеги. Вече посрещнахме с аплодисменти световно известната певица, актриса Силви Вартан, която пристига, знаете, в София. Вече анонса върви от доста време, за да изнесе своя трети голям бомбастичен, бих казал, концерт, който цели да представи най-новият албум Силви в Нешвил. Нали така? Така. Сега Катя Карагюрова, която е до мен, веднага каза да призовем за билетите, така че нека да й дам думата, за да каже... Здравейте и добре дошли на поредната ни пресконференция. Аз се радвам, че сте тук и че поводът е толкова хубав. Това гостуване на Силви Вартан у нас с един концерт, който ще носи един много хубав отпечатък от великденските празници и на хората ще им стане още по-празнично на душата. Обикновено ме питате защо каним този изпълнител. Надявам се да няма подобни въпроси, защото ясно е, че Силви Вартан с нов албум няма как да се пропусне за концерт в България. Сега мисля, че е най-добре да слушаме нея. Да кажа още веднъж добре дошла на Силви Вартан. Всяко ваше завръщане е заредено с много преживяване, с много емоция, с много вълнение и за публиката, и за медиите, и за самата вас. Едно завръщане и с много очакване също така. Да кажем какво е усещането този път, тази година, в този момент, вече и почитен гражданин на София. D'abord, аз трябва да говоря първо на френски, мога да говоря на български малко, ама не мога да си изража много добре, защото заминах от България
когато бях 7 годишна и така, че моите думи са тези от едно 7 годишно дете, така че не мога да изразя каквото чувствам с думи. Alors, госпожа как? Соня ще може да преведе каквото ще каже. Premièrement, je dois dire que je suis toujours émue et toujours heureuse de retrouver la Bulgarie. Първо искам да кажа, че аз винаги съм изключително щастлива и развълнувана всеки път, когато отново се върна в България. Et tout ça parce que, imaginez-vous dans la peau d'un enfant de 7 ans. И всичко това, защото представете си просто как се чувства едно дете на 7 години. Quand il quitte son pays, les gens qui l'entourent et qui l'aiment, et qu'on aime, et qu'on réalise subitement qu'on ne les reverra plus jamais. Когато напусне своята страна, напусне и хората, които това дете обича, които го обичат, една страна, която, за жалост, никога няма отново да се върне в нея. Et de ce fait de ne plus voir les gens et de ne plus avoir de communication avec eux. J'ai laissé la moitié de mon cœur, j'ai réalisé à l'âge de 7 ans que la moitié de mon cœur était cassée et qu'il restait en Bulgarie. Наистина, да не виждаш повече близките си хора, и аз наистина още на 7 годишна възраст установих, разбрах, че половината от моето сърце остана в България. Donc, vous comprenez pourquoi je suis très attachée à ce pays. И може би наистина добре разбирате моята огромна привързаност към тази страна. Колеги, да ви приканя към свободно задаване на въпроси. Добре, Ваня Монева, програма Хоризонт. Здравейте, Жени Монева, програма Хоризонт, предаване Евробокс. Имам два въпроса, ако разрешите. Първият е свързан с, разбира се, с албума Силви в Нешвил, за който много искам да ви поздравя. Страхотен албум, който ви върна в столицата на кънтри рока цели 50 години, преди да запишете предишния си албум. Коя беше искрата, вдъхновила появата на новия албум? Какви бяха чувствата, които... Искрата, за quoi? Искрен. И какви бяха чувствата, които ви вълнуваха по време на работата ви в Нешвил, където тръгна световната ви слава, където работихте с продуцента и китариста Чет Аткинс? Имаше ли носталгия? И втория ми въпрос е свързан конкретно с концерта, който презентира албума Силви в Нешвил. Предполага този албум много зрелищност и шоу. Какво да очакваме в зала 1 на националния? Зрелищо какво? Зрелищо знам, ама другата дума какво беше? Шоу. Шоу. Виках си, няма българска дума шоу, какво значи това? И дали с вас ще бъдат част от музикантите, които участваха в записа на албума Силви в Нешвил, защото вие събрахте елита на кънтри музиката в Съединените щати. Това е. Благодаря. Първо, първият въпрос. Je suis retournée à Nashville parce que j'avais envie de redonner à mon tour de chant une certaine énergie. Така, това, че се върнах в Нешвил, то е просто защото пожелах, нали, в репертуара и песните си така един определен нов живец да вдъхна. Je crois que ce qui ressort de cet album et des chansons que j'ai choisies, c'est surtout une gaieté, un rythme et un dynamisme que je ne trouvais pas dernièrement, puisque j'avais commencé par axer mon tour de chant plutôt vers le côté récital. Така че от този албум всъщност се излъчва една енергия, динамика, жизнерадост, нещо, което не притежаваха предишните ми, досегашните ми изпълнения и което всъщност е целта. J'espère mettre le feu au NDK. Hein. Така че се надявам наистина да подпаля НДК.
А относно музикантите? Alors, mes musiciens, j'ai un orchestre formidable qui joue parfaitement ce style de musique, qui sont français. Да, аз имам един великолепен оркестър, който наистина е специализиран в този тип музика, един френски оркестър. Et parce que les musiciens de Nashville restent à Nashville. Ils font pratiquement tellement de séances et tous les jours ils sont très très occupés et pris par pratiquement beaucoup de chanteurs de l'industrie en fait américaine. Така че музикантите от Нешвил си останаха в Нешвил, защото наистина са много натоварени и всеки ден те трябва да свират за други известни и прочути изпълнители. Заповядайте, колеги, още въпроси. Сега е момента да кажа, че в интернет можете да ни гледате. В момента излъчваме директно за всички българи по света на binar.bg. Още въпроси, заповядайте. Нека колежка тук да. Отзад. Нищо, чуваме ви, ако така. Асоциация за България осъществява много голяма и хубава дейност. Може да се каже, че сте спасили много деца. Участвате в различни и културни проекти. Какво означава солидарността за вас? Je dois dire que quand je suis revenue à Sofia, en Bulgarie, il y a déjà un certain nombre d'années, après que le mur de Berlin soit tombé, Трябва да ви кажа, че когато се върнах отново в България, след определен брой години, т.е. след падането на Берлинската стена, je suis venue pour revoir tous les lieux que j'ai gardés au fond de moi, et évidemment pour chanter aussi pour le public. Et ça a été pour moi une expérience très bouleversante et que je n'oublierai jamais. И наистина аз се върнах, за да посетя отново всичките тези места, които ми бяха скъпи, които познавах, и за да видя какво се е случило. И трябва да ви кажа, че за мен този опит беше нещо повече от вълнуващо. То ме разтърси. Tout à fait, c'est bien dit. Mais et mon frère et moi, mon frère Eddy et moi, mon frère qui est plus âgé, qui est de 8 ans mon aîné, de 7 ans mon aîné, avait fait les repérages en Bulgarie et moi j'ai découvert une Bulgarie exsangue. Така, и моя брат Еди, 7 години е по-голям от мен, той беше преди това дошъл, за да направи една така обиколка, както се прави репераж в киното, за да видим къде ще посетим България. И за жалост открих една България обезкървена. Et on a décidé, on s'est dit, comment peut-on aider ce pays ? Évidemment, c'était impensable de pouvoir solutionner tous les problèmes auxquels on était confrontés. И си зададохме въпроса как можем да помогнем на тази страна. Разбира се, не можехме да разрешим и да решим всичките проблеми. Alors on a décidé justement de créer une association pour venir en aide aux plus petits, c'est-à-dire aux enfants qui sont notre avenir. И затова решихме да създадем тази асоциация в подкрепа и помощ на най-малките, на децата, които са нашето бъдеще. Et je dois dire que ça a enthousiasmé tout de suite beaucoup de monde en France et puis aussi en Bulgarie. Et on a donc créé cette association avec l'aide évidemment de bénévoles, parce que mon association reste petite et n'est faite que de bénévoles en fait. И това наистина въодушеви изключително много хора, във Франция разбира се, но и в България, и създадохме тази асоциация, която е съставена от доброволци, защото, повтарям, моята асоциация наистина е малка, не е огромна и тя наистина почива на плещите ръцете на доброволците. C'est ça, donc on a deux représentants de mon association. Je tiens à dire que ce sont des bénévoles car je veux que tous les dons qui nous sont faits soient entièrement versés à l'association et ne servent pas à payer des loyers ou des salaires, etc.
Така, искам още веднъж да подчертая, ние работиме с двама души, но пак повтарям, това са... Не, повече от двама. Само двама тук. Двама души, които са тук, разбира се, но държа да подчертая, че наистина доброволческото начало, защото не става въпрос за това, даренията директно отиват по предназначение, а не за да плащат найми или заплати. Donc, je voudrais présenter ma vice-présidente qui est sur le terrain, Madame Fanny Teoharova. Госпожа Фани Теохарова, моята вице-президентка, която работи на терен. Да, et notre secrétaire général, Jean-Marc Sagne. И Жан-Марк Саня, който е нашия главен секретар. Във Франция. Който работи във Франция. И Силвия, ако ми разрешите да кажем, сега дадем думата на госпожа Теохарова, за да каже за последното дарение, което направи. Добре, да, разбира се. Тя и Силвия в течение на последното ни дарение. Това са два апарата, които дарихме на неонатологията в Русе. Един апарат за интензивна фототерапия, който лекува жълтеницата. И благодарение на него смъртността в новородените бебенца безкрайно много е намаляла, и една камера за стерилен ламинарен поток, която дезинфекцира всичко, което се внася при дечицата, и лекарства, и съдове, и по този начин инфекциите много намаляват. Освен това, същия апарат дарихме и в Монтана. Имаме ние консултант, професор Емилия Христова, която ни казва къде има квалифицирани лекари, за да могат да си служат с нашите, и която е създала неонатологията в България, която ни насочва къде най-много раждани има и къде е най-ефективно да се правят дарения. Искам също да ajouter. Искам също да добавя. Que grâce à c'est la Croix-Rouge bulgare, dès le début, qui nous a épaulés, nous a facilité, Христо Григоров et son team. И искам да добавя наистина, че благодарение на Червения кръст, на Христо Григоров и на неговият екип, още от началото ние бяхме подкрепени, подпомогнати в нашата дейност. Et la SAPEC, SAPEC est une organisation à Paris. Non, c'est pas une association. Non, c'est une firme qui nous donne avec des prix défiant toute concurrence tout l'équipement médical dont nous avons besoin, indiqué par Madame le docteur Христова. И както и благодарение на фирмата САПЕК, която се намира в Париж, и благодарение на която ние получаваме всякакво медицинско оборудвано на наистина смешни цени, просто символични цени. И поддържане на апаратурата. Да, това е много важно. Да. Както и осигурявате и поддръжката на апаратурата. Аз само да допълня за дарението на скромната сума от 45 000 евро. Нали така? Е последното само в Русе. Блясък на талант и благородно сърце в едно. Аз, je ne pourrais pas faire tout ça si je n'étais pas aidée. Искам да ви кажа, че никога няма да мога да постигна всичкото това, ако не бях подпомогната. Oui, et je dois remercier aussi, donner un coup de chapeau quand même aux Français qui sont pour la plupart les donateurs de cette association. Така че искам също така и да благодаря, дори шапка да сваля на всичките тези французи, които са щедри дарители. Aux Américains aussi d'ailleurs. Американци също. Заповядайте. Олга Камбурова, благодаря ви за това, че предварително преди да дойдете отговорихте на моите въпроси за вестника, който вече прикатя с нейното съдействие. Естествено имам още 1000 въпроси поне, но... Това е много, 1000. Нека е 999. Няма да отнемам време, само искам да ви благодаря за българското ви сърце. О, мерси, мерси. Аз също се Мерси много. Мисля, че заслужава. Заповядайте. Франс Прес, нали? Да. Като не разбирам, ще питам на Соня. Какъв е броя на даренията, направени за България от създаването на асоциацията?
каква е тяхната стойност и само и за бебета ли са, за неонатологията ли са изключително или за други цели? Eh bien, quand on a commencé, la Bulgarie était dans un tel désarroi qu'on a commencé par envoyer des camions pleins de nourriture déjà, parce qu'on était... et de médicaments, des nourritures avec Madame Gorgatchev. Когато започнахме, наистина, както ви казах, България беше в такова състояние, че първото нещо, което ни хрумна и започнахме да правиме, е да изпращаме камиони с хранителни продукти. И лекарства. И с медикаменти, с лекарства. Et ensuite, quand la situation s'améliorait petit à petit, nous avons décidé de cibler principalement notre aide dans l'équipement médical et dans tout ce qui touchait à la néonatologie, voilà, en fournissant ces fameux berceaux bleus qui nous étaient demandés par toutes les villes de Bulgarie. Така че след това решихме да се насочиме към неонатологията, т.е. към най-малките дечица и там да се концентрира помощта. И започнахме с така разпространението на тези апарати за интензивна фототерапия. Да, тези така наречени сини лампи или сини кошчета, за да бъдем точно така, които са всъщност за отглеждане на преждевременно родените. Parce que comme ça, nous savons que nos dons sont ciblés à des endroits très particuliers. On ne peut pas les détourner, on ne peut pas les revendre, on ne peut pas. Donc les gens qui donnent l'argent sont assurés de la bonne arrivée de leurs dons. Защото по този начин наистина бяхме сигурни, че всичките тези неща отиват директно по предназначение. Никой не може да направи някаква измама, да отклони средства или вещи и така нататък. Това също е източник на доверие от тези, които правят дарението. Освен това, осигуряваме вече няколко години топъл обед за дечица в неравностойно положение, чрез Червения кръст. Силвия даже лице на тази кампания, което значи, че цялата учебна година такива дечица в цяла България са осигурени с топъл обед. А това ги кара и да ходят на училище, за да получат този обед, все пак и нещо получават като знание. Много допълнително нека госпожа. Не, много сложно е да се изчисли, защото това са 20 години. Това е храна, това са медикаменти, това е... Допълнително ще дадете. Да. Допълнително ще ви дадете информация. Да направим една връзка, преход обаче от децата, от това дарение към културата, с препратка, знаете колеги, сега ще дадем думата, за вчерашното посещение в музея на София, за онова хубаво друго дарение на стойност 19 000 евро. Много медии го отразиха, но искаме да припомним също така и за него. Благодарение на този жест са възстановени икони и стенописи в църквата. Музея ще бъде отворен септември месец. Да направим обаче една препратка все пак към музиката, предлагам. Какво, ако ми позволите един въпрос, и бате Николай ще го включим и него, какво е самото звучение на албума в жанрово отношение? Защото Нешвил, Тенеси, кънтри, какво има в музиката? Excuse me, me parler en même temps, j'ai pas... Звучението на албума. И може ли да добавя как се пее кънтри на френски? И как се пее кънтри, да. Ами, c'est comme je l'ai dit tout à l'heure, une musique très rythmée, country rock. Le country est une musique qui a inspiré le blues, le rock, et c'est pour ça qu'à Nashville, toutes sortes de chanteurs viennent enregistrer. Bruce Springsteen, alors Taylor Swift, bien sûr, elle était une fille country au départ, mais bon, maintenant elle chante du rock, de la pop, etc. Et elle a dépassé le country pur. Et mon disque est surtout du country rock, je dirais. Така, плочата ми е преди всичко кънтри рок и както ви казах, кънтри музиката, тя е вдъхновила и радирала в много други музики. И блуз, и рок, и така нататък, изпълнители като Брус Спрингстин и други, те записват в Нешвил, където наистина е нещо като меката на тази музика.
Така че албума, и тя почна от там, е изключително жизнерадостен, динамичен. C'est beau ce mot, жизнерадостен. Il y a des mots comme ça. C'est formidable d'avoir un interprète comme vous parce que je réapprends des mots que je connais mais que je n'utilise pas évidemment. Bon, je ne traduis pas. Si. Ah, je vais traduire alors. À vos risques et périls. Колеги, въпроси заповядайте. Заповядайте, Николай. Батери, чуваме те прекрасно. Ай. Силви, добре дошла отново в България. Мерси. Връщам се така към теб, защото ние с теб се запознахме преди много години в Канада, в Монреал, където ти беше на едно турне с Джони Холидей, а аз бях на турне с моя голям колега Климент Денчев. Снимахме в едно шоу в монреалската телевизия, но това не е толкова важно. Важното е, че големият певец трябва да бъде и голям човек. А ти си много, много голям човек. Защо? Не, аз съм винаги на 7 годишен. И това е най-хубавото. Аз работя в болница Пирогов и съм натоварен от името на ръководството сърдечно да ти благодаря, защото в последното ти идване в България ти дари на болница Пирогов една скъпо струваща апаратура за детско кармаческо отделение. След това ти се качи и посети моята клиника. Аз съм създал една клиника по смехопсихотерапия. Ако си спомниш, като клоун бях облечен. И музиката... La psychothérapie par le rire, c'est ça son Oui. Il était déguisé en clown. И музиката е една съставна част от моята система за лечение. Аз каня за музикотерапевти едни слепи деца от училище Луи Брайл. Това са едни слепи ангели. Браво! И те изпълниха пред теб Да, спомня си. Да, много трогателно беше. Тогава ти беше много развълнувана, стана, прегърна ги и каза: аз искам трите да направим тази песен. Тези деца живеят с твоя чудесен жест. Те са щастливи, че се докоснаха до сърцето ти, до душата ти, покрай тях и аз. Надявам се, че някога това ще се осъществи. Благодаря ти, че ти има. Мерси много, мерси. Да ви кажа верно каквото казвате, защото музиката е една голема терапия. Като пее некой или като играе на филм или нещо, забравяш какви ти са болките и quels sont tes soucis. Грижите, защото музиката извлечава всичките проблеми за малко, за малко. Ама затова питат ме souvent, често, pourquoi je continue à chanter, защо продължавам да пея. Да, и tout à fait pour cette raison-là. Именно поради причината, която ви изтъгнах. Да, мерси. Браво. Колеги, още въпроси, Лео. Имам два въпроса. Единия, мислили ли сте да имате отново свой дом в България? Но, защото искрено да ви кажа, имах една къща само. Това беше къщата на дядо ми, дето обожавах, и сега я разрушиха, мисля, и я видях първия път, като се върнах тук в България, и много плаках, защото нищо не беше сменено, само малко по-чупено и разрушено, ама сега пък хич не останало нищо, има една друга къща, и така че моята къща е винаги в сърцето ми.
Qu'est-ce que je vais faire? Oui, est-ce que vous avez prévu une série de spectacles? Ah non, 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 je ne fais pas de spectacle le jour de mon anniversaire. Така, Je... за рождения си ден няма да организирам Non, спектакъл. je ne fais jamais, Да, jamais. никога не съм го правила. Non, je fête avec ma famille Просто et ще mes enfants, празнувам в тесен семейен кръг с семейството, както казах, и деца. comme toujours. Както винаги. Моля? Ça sera à Los Angeles, au mois d'août. Август месец. Заповядайте. Направиха ми голям програм. Не мога да дишам. Трябва да се заключа в моята стая, за да... Не, je plaisante. Шегувам се, разбира се. Non, on a prévu d'aller faire quelques... J'espère pouvoir retourner voir le très beau monastère de Rila. Така, надявам се, че ще успея да видя отново така красивия Рилски манастир. Et la ville de Blagoevgrad, où on a fait des dons aussi dernièrement. Град Благоевград, където също така направихме дарение. Et puis profiter aussi de mes amis et de ma famille. И все пак нека да се опитам да прекарам малко време с семейството и приятелите си тук. Ah ben София, j'ai... Но тук, понеже стана дума за семейството, да попитам Илона, Ема и Камерън, има ли шанс да тръгнат по пътя на музиката? Не, моята Илона, тя е много дарена, се казва? Douée, oui. Надарена, oui, pour la peinture. За рисуването. Je crois qu'elle tient ça de mon papa. Мисля, че това е връзката, живата връзка с моя баща. Emma, elle est encore jeune, elle a 16 ans, elle ne sait pas ce qu'elle va faire. Ема е на 16 години, съвсем още е малка и все още не знае какво ще прави. Et Cameron, lui, il vit sa vie de gosse de 10 ans en faisant du sport, du ski. C'est un grand gaillard. А Камерън, той е на 10 години и той просто си живее живота на 10 годишно момче, спортува, ски. Буен такъв. Дарина. Et Darina, ben non, personne ne m'a demandé pour Darina. De là-bas. Et Darina a 16 ans aussi. Дарина е на 16 години вече. Typique adolescente. Типична тинейджърка. Da. Elle va à l'école. Je voulais l'amener cette fois-ci avec moi, mais elle suit les cours. Elle n'avait qu'une semaine de vacances. C'était un peu court pour faire ce grand voyage et manquer l'école, non, ça se fait pas. Исках да взема със себе си този път, но, както ви казах, тя ходи на училище, само една ваканция, много кратка, само една седмица ваканция имаше много кратко, така че продължава с ученето. Да. Една серия от 2 въпроса. Заповядайте и Зелма Амалек след това. Да, разбира се, защото почнах да пея, бях 16 години. Et alors évidemment, je chantais des chansons de mon âge, avec des paroles de mon âge. И разбира се, тогава, на 16 години, пеех песни, които са присъщи за моите години, с текст на песните. Avec nos problèmes d'adolescents. Така че обвързани с проблемите типични за подрастващо момиче. Et puis évidemment avec les années, et puis ce que j'ai ressenti, l'enrichissement de ce que me procuraient mes concerts, les gens, ce qu'ils me renvoyaient, etc. Je suis arrivée aux États-Unis, j'ai appris à danser, je me suis vraiment enthousiasmée pour tout ce qui était danse, ballet et chorégraphie. И разбира се, с годините и обогатена от всичко, което, нали, преживяното и от контакта с публиката и така нататък, аз, нали, се промених, пристигнах в Америка и там вече в друг стил научих се да танцувам, да... Et de ce fait, pendant 30 ans, j'étais tellement excitée de travailler avec des Américains à mes spectacles
J'ai fait des grands shows dans des grandes salles un peu partout dans le monde, avec beaucoup de danseurs. И наистина в продължение на 30 години толкова бях така възбудена, възпламенена от контакта с американците, танцори и направих наистина едни големи така спектакли, шоу, както вие казахте преди малко. Et après, au bout de 30 ans, évidemment, je me suis lassée de la formule. И, нали, 30 години по-късно, като че ли малко се уморих, отекчих от тази формула на изява. Да, мислих, че всичко съм направила вече, dans ce domaine. Dans ce domaine, в тази област. Тоест, мислих си, че наистина всичко съм постигнала. Да, et moi, j'ai toujours choisi par instinct et par passion tout ce que je fais. А всичко, което аз правя в живота си, винаги е резултат на един инстинктивен избор, който е продиктуван от така увлечението, страстта. Je suis incapable de faire quelque chose avec préméditation. Така, нещо преднамерено не мога да правя. Et donc, j'utilise toujours la même formule. Quand j'ai envie de faire quelque chose, ça se présente à moi et je me dis, je vais aller dans cette direction. C'est pour ça qu'après avoir fait tant de spectacles dansés, j'ai voulu restreindre mes apparitions sur scène pour me recentrer sur tout ce qui était plus mélancolique, plus profond dans les paroles, dans tout ce qui était plutôt dans le style récital. Да, и за това след тези 30 години на бурна изява, на танци и на спектакли, реших, че просто ще се пренасоча към нещо, което е доста по-интимно, формулата на рецитала, където нещата са по-съпреживяни и са в по-друг регистър. Et là maintenant, j'en suis arrivée au stade de me dire que suffit. Évidemment, il y a toujours des moments de tendresse dans mes spectacles, des moments gays, des moments dans tout ce que j'ai fait toujours, parce que je suis multiple. Mais disons que la couleur basique du dernier show que je vais présenter ici à Sofia, ce sera quelque chose qu'ils n'ont pas encore vu de moi. Така, наистина винаги си остава и си оставала тази нотка нежност, това, което е част от моето изкуство, но това, което ще видите тук в спектакъла ми в София, който е различен, е нещо, което наистина е невидяно до този момент. Тук в България. Тук в България. Малех, въпреки. Здравейте! Първо искам много да ви благодаря за интервюто, което дадохте за нас, платформата за култура и изкуство въпреки КОМ, за което благодаря и за съдействието на Катя. Да ви благодаря и за нещо друго, което го имаше малко във въпросите, за това, че вие си останахте един символ на свободата за България. Първо за моето поколение в онези години заедно с Beatles, след това концерта ви 90-та година, изяществото на втория ви концерт и сега с нетърпение очакваме третия. Но аз искам да ви кажа и колко изключително съм впечатлена от вашата книга, която така излезе съвсем скоро, знам, че до вечера е нейната премиера. И тази искреност към света е изключително вълнуваща. И по този повод искам да ви попитам, за което пишете, имате и дума ксенофобия, която е толкова важна в нашето време. Да не говоря пък за вашата музика. По какъв начин музиката ви даде, вдъхнови ли ви по някакъв начин да напишете и книгата, защото се чете точно както се слуша музика? C'est joliment dit. Много красиво се изразихте. J'avoue que la musique est une langue internationale au fond. Знаете, че по своето същество музиката е един международен език. On peut parler des langues différentes, ne pas les comprendre, mais tout le monde comprend la musique. Може да говорите различни чужди езици, но смятам, че все пак музиката е нещо, което всички разбират. C'est quelque chose qui relie les gens entre eux. Това е нещо, което обвързва, обединява хората помежду им. Et quelle était la question précisément? Вашия въпрос още веднъж да го повторите накрая? По някакъв начин музиката подейства ли ви и действа ли ви, когато пишете?
Non, pas vraiment, non. J'ai choisi de faire ce livre qui est sous forme en fait d'abécédaire. Ça m'a beaucoup amusé de faire ça parce que souvent je lis dans les journaux féminins en général des abécédaires de gens, qu'est-ce que ça correspond pour vous. Аз реших да напиша тази книга и както виждате в една малко по-разиграна форма, под формата на азбучник, защото много често четейки изписания, нали, виждам, там пише различните букви, А като еди какво си, Б като еди какво си. Еди какво си. Друга. J'ai pas entendu ce mot depuis que je suis née. C'est ça, il existe, oui. Значи е художество тогава. Non, et puis c'est une formule beaucoup plus légère que j'ai abordée dans ce livre, car le premier, qui était vraiment mon autobiographie, était plus dense et plus profond peut-être, et plus, je sais pas, plus complet d'une certaine manière, mais qui ne s'adressait enfin, il ne traitait que de ma vie. Alors que là, par exemple, à B, je suis sûre que j'ai dû mettre Banitz. Oui. Alors que... Donc, vous voyez, ça se lit beaucoup plus facilement peut-être, et c'est plus rigolo à faire aussi. Затова избрах тази форма, която е много по-лека, ефирна, по-забавна и смешна дори, защото това е разликата с първата ни книга, която по-скоро автобиографична и с едни други нотки, доста по-сериозно, доста по-така наситени емоционално, разтърсващо, така че просто това е... Хубава беше главата Баница. Да. Да направим едно уточнение. Премиерата на книгата днес е в 18 часа в Френския културен институт в рамките на Дните на отворени врати. И днес също е точно така. Приемам също добрата реплика в деня на Световния ден на книгата. Какво по-хубаво събитие от това. Да сложим още един штрих към това. Един какво? Един штрих, един ескиз. Какви съкровени изповеди и тайни има вътре, за които публиката през тези десетилетия не знае, за емоциите, за болките? Какво можем да кажем преди премиерата за книгата в едно изречение? Ами, не знам какви са тайните, защото забравих вече. Не знам какви... Аз искрено го написах с буквите, дето ми идват на... Дума по дума. Да. И не си спомням вече какво казах. Като някой ви пита на буквата Б, какво е? Веднага ми идва България, Бебе, Баница, всичко мешано. На М идва Марица, нали така? На М идва Марица. Да, разбира се. Добре. Заповядайте, още въпроси, колеги. Няма вече. Не. По-смело. Заповядайте, ако искате. Да. Исках да направя един коледски албум. Коледен албум, да. Имам го в мислата. Мислите. Защото когато дойдох първия път, се запознах с Le Cœur, Христо Недялков, дето имаше, дирижираше Le Cœur des Enfants. Да, детския радиохор. Детския радиохор. Да. И си спомням, че те имаха много хубави гласове. Très pur et très... много чисти. Oui, très pur et très cristallin, très... Просто кристално чисти. Comme venant du ciel. Все едно, че просто като небесни гласове. Oui, magnifique. La soliste était magnifique, la jeune choriste était magnifique. Младо момиче. Oui, avec une voix d'ange. С един ангелски глас. Един от 6 състави на Българското национално радио, което действително аплодирам по целия свят заради майсторството и школата на майстор Христо Недялков, който, за съжаление, вече не е между нас. Вечна му памет. Il était charmant. Още въпроси? Да, заповядайте отзад, колеги. Но аз не мога да не се сдържа
в случая. Разбира се, заповядайте. Как запазвате своя глас? Имате ли гласова хигиена? Как поддържате гласа си? Pour vous dire la vérité, j'étais un peu aphone dernièrement parce que je viens d'une tournée au Japon. Честно да си призная, малко си бях позагубила гласа, защото идвам след турне в Япония. Et entre le décalage horaire énorme entre Los Angeles et Tokyo. И между Лос-Анджелес и Токио, часовата разлика въобще les voyages et surtout l'air conditionné. И особено климатиците. De dormir dans l'air conditionné partout où on va au Japon. L'air est très sec et il y a de l'air conditionné partout. Навсякъде в Япония въздуха изключително сух и навсякъде има климатици, които... C'était très très pénible, mais je l'ai retrouvé. Alors en parlant d'hygiène, il faut dormir évidemment. От гледна точка на хигиената, трябва човек да спи повече. Mais oui, mais да мълчи, да. Ah ouais, mais ça c'est difficile. Трудно е да мълчи. Не представа се интервюта. Имаме и млади колеги от университета с наш профил пиар и журналистика, така че има въпрос от колежката отзад. Заповядайте. Non, pas vraiment, pas vraiment. Не бих казала. Не бих казала, c'est bien dit. Mais parce que je suis tellement, ma vie est tellement en parallèle avec la musique. La musique fait tellement partie de ma vie, de mon quotidien en même temps, même si je ne chante pas. C'est ce qui occupe mon esprit. Защото музиката наистина е така част от моето същество и съществуване. Тя е успоредна, паралелно с мен. Donc, pour être juste et sincère, il y a des moments où je suis fatiguée, je me dis, oh, non, je vais faire une petite pause, mais laisser tomber complètement, non, pas encore. Но и наистина има моменти, когато се чувствам уморена и викам, чакай сега, уморена съм, ще направя една пауза и така нататък, но никога не съм стигала до това край. No. Не обичам думата край. Не обичам. Никой не обича. Не. Да. Заповядай, Александър. Говорите с нас, вие сте българка и ние ви усещаме като българка. Мерси. Но вие сте световна звезда и по-голямата част от живота ви протича извън България. Пренасяте ли нещо от българската си чувствителност в личния си живот? Всичко. Всичко. Аз съм... Моите емоции са съвсем български и унгарски, защото майка ми беше унгарка и знаете, че унгарците са много емоционални и много меланхолик. И меланхолични. Mais les Bulgares aussi, ils sont slaves. Donc, ce qu'on dit des slaves, c'est qu'ils sont... Voilà, exact. Et qu'ils sont extrêmes. И казват, че са привърженици на крайностите. Oui, Kundera disait l'incroyable légèreté de l'être, c'est ça. Да, Кундера, знаете тази книга за тази невероятна така лекота на съществуването. Il y a des moments de grande mélancolie puis des moments de grande gaieté. Moi, je suis très comme ça. Да, има моменти и аз съм изключително такъв е моят характер, моменти на меланхолия продължителна и след това на една бурна радост. Такава съм аз. Това съм аз. Or, j'étais subjuguée. D'abord, je dois dire que le travail effectué est tellement extraordinaire, sous l'égide, je crois, de la mère de Sofia, qui a fait un travail extraordinaire en réunissant des gens très compétents en la personne du docteur Todor Chobanov. Работата, която е свършена, е наистина впечатляваща и всички тези хора, които госпожа кметицата на София е обединила под така крилото на доктор Чобанов. Oui, on a eu la chance de visiter ce que va être le musée de Sofia, donc. Успяхме да посетим това, което ще бъде, нали, бъдещия музей на София. Et il y avait effectivement une ou deux icônes déjà restaurées. И имаше вече една или две икони, които вече бяха реставрирани. Je dois dire que on reste muet devant le savoir-faire et
l'intelligence de ces restaurateurs. И наистина човек остава безмълвен през уменията и интелигентността на реставраторите. Oui, je crois que ça va être un très beau musée et j'ai hâte, j'espère revenir pour voir une fois que toutes les icônes et tout sera restauré, le musée ouvert. J'espère que j'aurai la chance de revenir voir tout ça. Наистина смятам, че това ще бъде един много красив музей и се надявам така още с нетърпение отново да се върна, за да мога да го посетя и да го видя в целия му блясък. Добре, заповядайте пак. Moi j'ai des copies, oui. Lesquels? Qui représentent la Vierge. Общо взето Дева Мария. De Batchkovo, oui. Знаете, че България ще бъде представена в Лувъра с тракийското изкуство до година. Как оценявате това нещо? Je crois que c'est une excellente initiative. Мисля, че това е една отлична инициатива. Et que effectivement, ça intéressera beaucoup de monde, étant donné que ça se passera au Louvre déjà. Ще предизвика интереса на много хора, тъй като ще бъде в Лувъра. Et de ce fait, je pense que la Bulgarie sera effectivement à l'honneur et les gens pourront apprécier tous ces trésors et de ce fait, la Bulgarie sera encore un peu plus connue. И смятам, че това наистина ще допринесе до по-доброто опознаване на България, тъй като България ще бъде така на почит в Лувъра и ще може да бъде видяно нейните съкровища от много хора. Tu as reçu même du ministre une médaille du ministère de la Culture. Да завършим с едно заповядайте, по-смело. Преди малко казахте, че във вашия живот имате моменти на голяма меланхолия и от друга страна на бурна радост. В този смисъл, вашият нов албум е израз по-скоро на вашата меланхолия, поглед към миналото, завръщане към миналото, или пък израз на вашата бурна радост с едно намигване към бъдещето? Ами, има deux côtés. Двете страни. Двете страни. Enfin, en général, c'est un album qui est up-tempo et gai. Значи, по принцип, и така, както се проявява за албума, той е албум с бурно темпо и весел. Mais il y a deux très très jolies chansons qui sont lentes. L'une qui est une vieille chanson américaine, du folklore américain. Но вътре има две песни, които са бавни. Едната е от американския фолклор. Qui s'appelle Étrangère en français. И която на френски се нарича Étrangère, чужденка. Et qui est une très très belle chanson qui évidemment me parle beaucoup parce que sous des côtés cachés, ça parle du déracinement, ça parle du retour sur une terre que l'on ne reconnaît pas, etc. Защото, разбира се, това е една песен, която много така вътре на мен ми говори, защото е свързано с откъсването от родното място, с загубата на връзката с корени и така нататък, т.е. тя е много близка до мен. Внучката ви Илона учи български. Планирате ли да я доведете в България? Тя много се интересува. Иска да говори български, да. И гледа на интернет и de temps en temps elle m'écrit avec des mots bulgares. От време на време ми пише с български думи. Elle est absolument adorable et j'espère qu'elle va venir. Oui, qu'elle va venir. Je pourrais lui montrer la Bulgarie. Elle a très envie de venir. Elle va peut-être le faire. И се надявам, че ще дойде. Искам да й покажа България. Поне тя има силно желание да дойде. И искам да кажа, че е невероятно красива. Красиво сърце има. Заповядай за Даниела Бенишева.
Еми, обич. Любов. Любов. Всичките ми деца, ако не говорят български, знаят да кажат обичам те. Това го знаят. Мария, заповядай. Ако трябваше да промените нещо в България, какво бихте променили и къде именно сърцето ви се предлага? Comme je l'ai dit au début, quand je reviens en Bulgarie, je suis toujours à la recherche de l'autre moitié de mon cœur que j'ai laissé. Както ви казах преди малко, всеки път, когато идвам в България, аз всъщност идвам, за да продължа търсенето на другата част, другата половина от моето сърце, което съм оставила тук. Et mon Dieu, on ne sait plus par où commencer. Quand on pose ce genre de questions dans n'importe quel pays, on aimerait que les choses changent, évidemment, que les gens aient un travail décent, une paye décente, qui vivent une vie digne et, je veux dire, sans trop de heurts. Forcément. Какво да ви кажа, този въпрос, където и да ми го зададат по един и същи начин, той е огромен, нали? Човек би искал, нали, да се среща с хора, които изкарват живота си, които са добре заплатени, живеят един напълно нормален живот. И да не бъдат толкова бедни. Да завършим с музикалното верио на Силвия Вартан през годините и едно послание към българската публика. Votre credo musical et un message. Ça veut dire quoi, dans quel sens? Веро и в какъв смисъл? Музикално веро, което през годините, през целият този път следва в музикално. Quel est un petit peu votre devise, credo musical tout au long de votre Bon, vie? je n'ai pas de devise, je n'ai pas de devise, je chante parce que ça me plaît, parce que ça me permet de créer ce lien avec un public depuis tellement d'années que j'ai l'impression de faire partie d'une même et grande famille. Пея, защото ми харесва и имам усещането, нали, че съм част от тази публика, част от едно огромно семейство. Et je crois que j'ai besoin de ce public avec lequel j'ai tissé depuis tant d'années des liens de complicité, d'amitié. И считам, че имам нужда от тази публика, с която съм изтъкала през годините такива едни връзки, които са свързани така, дори на едно съучастничество, на приятелство, на споделяне. Et puis il ne faut pas se mentir, on passe des bons moments. Quand on chante sur scène, c'est merveilleux. Moi, c'est ce que je préfère dans mon métier, c'est justement ce contact avec les gens et d'apporter du bonheur. Ils m'apportent du bonheur, je leur en apporte et c'est un échange qui est indispensable pour se sentir bien. А и наистина, истината е, че така обмена, това, което споделяме с публиката на сцена и така нататък, е нещо изключително ценно. Аз обичам и съм привързана към това. И сега един любопитен штрих от Катя Карагюрова. Да, за първи път имаме изпълнител, който идва с... Не идват с 28 души от нейния фен-клуб, пристигнаха вчера, за да присъстват на концерта и в България. Толкова верни почитатели има Силви, те следват навсякъде. Oui, ça c'est vrai, c'est vraiment de la famille. Което вие пишете. Затова казвам, че това е семейството, което споделям. Et je dois dire aussi que pour la plupart d'entre eux, ils font partie de l'association. И голяма част от тези представители на фен-клуба са част от моята асоциация. Oui, ils sont très heureux de découvrir la Bulgarie. И те са много щастливи че могат да открият България. И това е защото тя зарежда тази публика с толкова много положителна енергия. И мисля, че в четвъртък в НДК българската аудитория също ще бъде толкова щастлива да получи тази сила и енергия. Je dois remercier madame et sa jeune fille qui est Искам да благодаря на госпожата и на Дима, нейната млада дъщеря. Oui, qui ont organisé ce concert. Организираха този Voilà, et концерт. qui ont fait un travail magnifique. Merci. Направихте една великолепна работа и свършиха.